Здравейте! Здравейте на всички! Как сте? Да се надявам, че всички да сте добре. Както знаете, аз съм Гала и сега следва поредното видео на тема празни опаковки от храни 5. Ако сте готови, нека да започнем. Извинете за гласа ми, защото малко съм болна. Нещо май ме хваща и ме на гръба. Ако сте готови, нека да започнем. Тук имам опаковки от 2 седмици. Това искам да ви кажа като за начало. Искам да започнем с един чипс на Ruffles с кетчуп от големите пакети. Този беше много хубав. Както знаете, аз обожавам чипсовете и затова ви го препоръчвам. Следващия чипс е този. Този мисля, че беше от Lidl ли беше или Kaufland, но двете не съм много сигурна, защото майка ми беше го взела. Но този много ми хареса и е било лев и 20 или 50, ако не се лъжа. Много беше хубав и този ви го препоръчвам. Ако не сте го опитвали, може да го видите. Следващия, извинете, пак е чипс. Един чипс на Cheers. Ето е този чипс с копари сметана. Да, не, с лук. С лук. Този беше много хубав. Аз, както знаете, обожавам чипсовете. Може би за втори път казвам, извинете. Този беше много хубав. Само чипси ли са много? Не. Един сок на кои с праскова. Този много ми хареса и този ви го препоръчвам. Може да си го закупите. Следващото нещо е една вафла Боровец. Е така, Боровец с портокал. Аз тези вафли много ги харесва. Следващото нещо е един шоколад на Аро. Нормален. След че от Lidl. Да, ако се лъжа. Ето е този шоколад. Хареса ми нормален шоколад. Едни желирани бомбонки. Един шоколад с лешник от Милка. Ето. Един шоколад от Милка. Едни дъвки Орбит. Така. Още едни желирани бомбонки. Още едни дъвки Орбит. Обикновен лукум. Ето. Едни бомбонки Олипс. Така. Още един чипс с какво беше? Паприка. От чипи. Ето. Още един шоколад. Така. Една вафла Мура. Още един натурален сок праскова. Ето. Да ви кажа, има нови вафли Хипер. Този вид. Много ми харесаха и ви препоръчвам. Още едни желирани бомбонки. И е това, мили приятели. Лека вечер. Искам да ви кажа, че мисля, че това е последното видео, което заснимам с този телефон. Тъй като си купувам нов, ще се наложи да си отворя нов канал, защото на този не му знам паролата. И затова може да ме следите пак в Света на Гала, който ще е новия ми канал, пак същото. Света на Гала ще. Абонирайте се за канала ми. Ако ви е харесало клипчето,
харесайте видеото и да знаете, че ви обичам. Чао, чао!